И какво става, хора? Аз съм Дарфер 09, тук с мен е CakeBG. И днес ще сме в някакъв направен хамач сервер от него. Хора, не очаквайте много клипове на този сервер. Главно тук ще се лигавим. Това беше моя идея, не знам как се получи. Да, негова идея, всъщност не е моя. Ако си също отдавна не съм снимал. Хора, просто си изгубих мотивацията да снимам, защото много хейтинг, много нещо на Facebook страницата. Затова изтрих. И ще видя дали ще направя нова Facebook страница. Добре. Сега, първо какво ще правим? Не знам. Ще предлагай. Мисли нещо, да търсим село с магарета, спомням магарета да ги обяждиме. Защо да търсим село, като може да се спалнем магарета? Помниш магарето Денсър Тран. Да. Бой магарето, играхме на един сервер с зеляни и ония магарето направо получава, видя зомби, дрън, напред, назад, наравно, надясно, навсякъде. Яйцето за магарето е. Кон и спамваш кончета, много кончета, докато не се спални магари. После. Те конете на 1,7 изляха, нали? Чакай. Снимам и ми падна и писа малко. Магаре. Едно магаре. Още не ми трябва. Куне! Още не се спална, малко. Моето е малко, а моето е средно. Средно. Добре, нека да намерим. Магаре голямо, ето намерих си. Добре, нека да намерим. Сега чух малко да слушат хората, чай малко увличам играта. Не знам как се чува. Дай му коньо! Чух се, Никола, говорили сме сега нещо. Надявам се да чувате Никола. Аз пак Никола. Сита бъркам с един човек. Там, оня с кейк. Истинското ми хора не е Никола. Петър. Не, каза Петър Иванов. Коментирам сутрешните новини. Въебача магаретата, конетка, нищо не ми става, човек. Леко са. Виж, денс. Магари, я не ме фърлай. Чай се отдалеча малко, че на клипа. Значи с 40 FPS в момента снимам. 23, 22, тук така добре. Така. Такива графики. Стана Георги, нагъзвай си магарето. Къде се? Аз съм още тук едно магаре, ма то... По принцип... Георги, покажам трети пръсти. Обязай си магарето направо да му скачам отгоре. Аз не ти казах как да таковаш. Так. Войкът не слиш контрол, бягат по-бързо. Омага, сега ли го разбираш? Да. Бой, магаретото прасе. Дай му. Аз се мога го целя, бе. Прасето да би. Ако прати, ако ма би, бе. Бой по прасетата. Дай му. Колко сладко е, падам ме. Ана. С магарето съм. Магарето ми отиде. Рип магаре. Не, шит. Ела прасенце, ела. Никога кашва ме отзаде. Добре, искате ли хора да направим една тинти изтръвачка? Да. Тинти изтръвачка. Да. Георги, газа да те обходи магарето. Нали ти казах нещо? Дарко. Те хората ме знаят ми оттуде. Казвам съм наистина Георги, обаче не обичам много да ме наричат в клипи Георги. Толкова обичам. Шаро Хикс му викат Васето. Васе. Май не готова помяро тук, бе. Не. Да не го натам. Стига, бе.
Да не го наритам като вчера. Така, нека им обсидиан. Значи той в момента е на лаптоп и леко му насича микрофона. Извините го от мое име. Пусни се на слушалките микрофона, ай от мен да ми не чуете малко сега подводница. Защото нещо на лаптопа ти насича. А? Какво? Чуваш ли ма? Ами да, за така ще на клипа. Махни са така, махни са. Не дей се качва. Ти си магар разбойник. Върху тия ми. Значи на клиповичаш си с микрофона на слушалките си, да знаеш. Да може да те чуят хората по-добре. Ама те не ме чуят по-добре, те ме чуят по-зле. Добре, напротив по-добре ще чуят. Те няма да чуят, те няма да чуят тази вода. Ела, след това. Вода, имаш ли Що вода? ръката ми се бъгва, чека след магар или съм ясно нещо, не знам хора. Бък. Да, посочиш нагоре, нали? Да, ще на теб лицата й. Това е... Абе, ако правиш, не! Веде, така си бира агентито! Ой, магарата къде ти, бе? Умря във въздуха. О, ето го, остана на кожа. Всъщност, наби от батлите, това ми е моят дракон. Вие хора изобщо не лагна, като... Моето магаре е във въздуха. Сега ще... Чакай да наспомня много октоподи. Октоподи парти. И не, аз ти го... Значи хора, споделите клиповете ми с ваши приятели, за да може да се развием, да станем браточки много... Ей, купирам. То спа, да не съм казал като вената. Ой, браточки. Никола, знам цялата песен Лала Мургини на вената. Ой, yes, бебе. С караоке. Чакай да спомня малко. Ако по принцип в момента много насичаш, на клипа, надявам се хора, другия клип никога да не насича. Стига човек, не дей. Аз съм склади. Добре, само един само... Насичам му. Усещате, че му насичам. Даже аз и му разбира. Чакай. Стига, нищо не спамил, човек, стига. Стига. Няма повече участваш в клипове. Добре. Той ние си се запознахме по Фейсбук и вика, айде да снимем клип някой ден. Ще гласа от един клас ми, от първи клас ми. В едно даска в един клас. От фаста ти! Сега, ти стой така, отиваме до космоса, да видим FPS-а. Значи сега съм 23 FPS. Да видим как гръмни колко стане. 22, не мърда. Съм си един. 21, 24, ме е добре. Окей. В момента играя с неговото FPS, а принцип като не стримам играя с 120-130. По-тихо. По-тихо! Бе. На Никола техните пак. Брънкът. Бау! Комбо-ломбо. Добре хора, смятам да направим още някаква простотика, нали? Значи вие очаквате нещо, което да правим пак там да си продължа поредицата. Да си продължа... Вълкни малко да си продължа поредицата как се прави, но не знам хора, ще си помисля. Може би това няма да е последното клипче в този акаунт, няма още да го трия, все пак... Да знам, има хора, които горе-долу ми седят. Значи стария ми канал BG Gameplay дето качих на GTA 4K с инсталирва плюс малък геймплей. Там ми приключиха авторските права и затова не мога да снимам. Много хора ми питаха там в коментарите, кой си ти Дарк, защо пишеш тук, защо копирваш акаунта, защо се правиш хора, това съм наистина аз. Не е някой друг. Ако правиш е човек. Не дей ми без коти, ще им слагам вода малко да поводя. Не искали вода, па. Поеди. Гледаш ли как поводят? Смях на напушен.
Yeah! Айде. Майско Лайът! Ей, Моето Добре, хора, изобретение! ела сега тук да представим последния чагаш. Аре, мокти малко. Мокти малко. Добре. Ще кътна пътя, докато Никола се напуши. Ето ние, вижте какво ще правим. Всъщност не сме. Значи, в момента ще си тествам програмите за снимане, като сложим 20 тинчи, слагайте с мен. 1, 2 и брой си отделно. 3, 4, 5, 4... Аре, бе, човек! 8, 9, 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така. Същевременно ти чупи XP полшанки. Чули? Чупи XP полшанки през това време. Ето ти. Много спаме, много. Сега ще изпробваме да ми лага. Почвай да спамеш. Ай, комп. Чеки е пиеса, не мърда. Окей. Хубаво хора, това ще е този клип. Надявам се да са така споделите, коментирайте. Получи се като хуй отгоре. И да, аз бях Дарфилер 09 и бях с Никола Тапизма и чао.